Добър вечер. Започва централната емисия новини на Евронюс България. Ето и водещите теми от деня накратко. Мустафа Карадайъ подаде оставка като председател на ДПС. До избирането на нов лидер управлението поема почетният председател на партията Ахмед Доган. Влак прегази двама работници на БДЖ край столичния квартал Илиенци. Започнаха тестовете на системата BG Alert. Полски шофьори, недоволни от евтината конкуренция на украинските им колеги, затвориха с камионите си гранични пунктове със съседната държава. Започваме с политическите новини от страната. Председателят на ДПС Мустафа Карадайъ е подал оставка като лидер на партията. До провеждането на национална конференция на ДПС, почетният председател на партията Ахмед Доган ще изпълнява досегашните функции на Мустафа Карадайъ. Ръководството на партията се събра на заседание в централата. Саня Петкова е там. Добър вечер! Добър вечер. Изненадващо Мустафа Карадайъ подаде оставка като председател на ДПС. Преди заседанието той бе извикан тук в централата на партията, а след заседанието съпредседателя на парламентарната група Делян Пеевски заяви пред медиите, че Ахмед Доган ще заеме поста до конференцията на партията, която се очаква да бъде в началото на следващата година. Той допълни също, че това е лично решение на Карадайъ и че мандата му изтича на 12 декември, но не даде никакво пояснение какви са мотивите около подаването на тази оставка. Нека видим още. Това е решение на председателя. Мандата му стича на 12 декември. Той е взел това решение да го направи съвсем по-рано от това. Не е нищо особено. Господин Доган ще поеме до конференция. Няма други новини реално. Някъде предполагаме, че около февруари, но ще го реши Централния ни съвет. Не мога да ви кажа тези неща, да ги коментираме. Сега е само това от днешното заседание, което решихме. Това е вече негово лично решение, не е наше решение. Разговаряхте ли с него? Да, разговаряхме, не сме дискутирали тези теми. Това беше в момента решението и започваме нашия нормален цикъл. На 17-ти ще имаме Централен съвет, където ще насочим нашата конференция. Според журналиста Валерия Велева, която направи коментара в Prime Time, за никого не е било изненада, че Карадайъ е подал оставка, най-вече след лошите резултати на местните избори на партията. Тя разказа още, че вече имало ясни знаци за това, че съпартийците са се обединили около фигурата на Делян Пеевски и Карадайъ е бил изолиран в собствената си партия. Нека чуем. Около него се създаде напрежение заради негово агресивно поведение спрямо съпартийци. Освен това, той си позволяваше наистина груб тон, изтласка от ръководните органи на партията знакови и утвърдени лица на движението. Обгради се с безлични фигури. Парламентарната група е под изключително слаба парламентарна група на ДПС, конструирана лично от него, и резултатите от някои избори не бяха добри. С знак от Ахмед Доган, отлично от Ахмед Доган, в последната половин година водещата фигура в ДПС стана Делян Пеевски, който пое и съпредседателския пост на парламентарната група. Както всички забелязваме и знаем, че с водещото присъствие на Пеевски в парламента в последните месеци ДПС стана уважаван фактор в политиката и управлението на държавата. На 17 ще бъде и Централния съвет на ДПС, където ще се насрочи и дата за конференцията. Информация на Саня Петкова. Благодарим ти. Премиерът Николай Денков е изпратил мотивирано писмо до президента Румен Радев за оставката на председателя на ДАНС и очаква в най-скоро време държавният глава да вземе отношение. Той обяви, че ще се проведе и среща в Министерския съвет с министъра на електронното управление Александър Йоловски, но не каза дали очаква оставката на заместника му. В първия си коментар след втория тур на местните избори премиерът Николай Денков призова. Трябва да има лидерска среща, не знам да е насрочена за момента, но трябва да се продължи нататък. Изборите приключиха. Предизборните така, критики, заплахи, всякакви други коментари
трябва да приключат и да влезем в работен режим. И опроверга казаното от лидера на ГЕРБ, че в бюджета за следващата година липсват средства за капиталови проекти като строежа на магистрала Хемус. Нека да оставим господин Борисов да си обяснява думите. Доста често той казва едно, после друго. Аз не искам да коментирам чужди думи. Ние имаме програма, изпълняваме си програмата, съгласувана е с госпожа Мария Габриел. Денков даде и повече подробности за заложниците в газа, които се оказаха с български произход. Те са с български произход, техните баби и дядовци са живели в България и след това са заминали в Израел, така че те са с български произход. Госпожа Йотова много добре знае, че всичко, което трябваше и можеше да бъде направено, вече е направено. Премиерът очаква да се срещне с министъра на електронното управление, за да научи от него защо е с охрана. България е набрала нов дълг от малко над 2 милиарда евро на международните пазари. Това съобщи министърът на финансите Асен Василев и определи емисията като много успешна. Той каза още, че коледни добавки за пенсионерите тази година няма да има, но се предвижда увеличение на пенсиите с около 11% до година. Тази година пенсиите бяха увеличени с 12%. До година финалните разчети трябва да бъдат направени, но изглежда около 11%. Това означава, че реално пенсионерите ще получават коледни добавки абсолютно всеки месец и това е много по-честно за тях, отколкото да разчитат на подаяния веднъж годината. Нека да видим какво ще се случи с данъчните закони, които ще финализират приходната част и на база на това ще бъдат довършени всички останали разчети. Новоизбраният кмет на София Васил Тързиев обяви, че ще работи с всички политически групи в столичния общински съвет и ще се запознае с всички екипи на общината. Той каза още, че не се притеснява от внесената в съда жалба от Ваня Григорова и подкрепящата я коалиция БСП за България. Както виждате, много от безобразията са всъщност в мой ущърб. Секции, където имам 120 гласа, пишат 0. Други, където имам 84, 0, на балотаж секции, където пак съм с 0 гласа, обърнати резултати, където аз имам повече гласове от госпожа Григорова, пък те ги пишат наобратно. Така че мен не ме притеснява. Ще търсим решения на местно ниво да защитим интересите на софиянци, което ние сме казали, включва разговори с всички в общинският съвет, с намиране на пресечните точки. Казах го и вчера, когато си заявявал програма, намерение, дали за инфраструктурни проекти, дали за детски градини, дали за други подобрения по града, ние очакваме да получим подкрепа. Ако всичките тези хора са си ги заложили наистина тези неща в програмата. Локомотив прегази двама работници на железопътен мост край Илиенци. Инцидентът е станал, докато служителите на БДЖ са извършвали почистване на трасето. Скоростта на локомотива е била около 20 км в час, а видимостта ограничена, обясниха от железопътната компания. Според разследващите, невниманието е основната причина за инцидента. Машинистът не е задържан, а разследването продължава. Извършват прочистване на трасето, режат някакви клони и храсти и предполагаме, че в резултат на шума от машините, които са използвали, те не са чули локомотива, който е идвал. Блъснати са двамата човека, нямат признаци за живот, образувано е следствено дело. В момента Министерството на вътрешните работи оказва съдействие основно по огледа на местното происшествие. Първият официален тест на системата за предупреждение на населението за извънредни ситуации се проведе в Габрово. От 12 до 12.30 часа по мобилните телефони на хората в областта бяха изпратени съобщения на български и английски език, придружени със специфичен звуков сигнал. Подготвени ли бяха хората за тестовете, разказват нашите кореспонденти. От Габрово стартира официалното тестване на системата BG Alert за разпространение на съобщения за предупреждение на населението за извънредни ситуации и бедствия. Малко след 12 часа системата BG Alert започна да изпраща съобщения до стотици абонати в Габровско. Чакам да те казаха, че ще ли запращат някакви известия. Тестовете продължиха половин час. Аз бях в автобуса, те много телефони пуснаха. Чух по телевизията. Да не се налага за лоши работи. Да, току-що си чух телефона като излизам
И видяхте, се оплачаха, ама то страшна аларма. Пиу, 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 пищи. И викам, бе, Боже Господи, какво става? И само такова телефона и готово. Не, не съм я чула. Да, но знам, че днеска ми казаха, че трябва пак да я тестват. И аз само го чух, защото съм в училище и бях в час и телефона не беше в мен, така че само го чух отдалеч. До 29 септември ще се тества системата в цялата страна. Очаква се тя да започне да работи официално в началото на следващата година. България ще се включи в единния европейски пазар на лекарства като мярка за справяне с липсващите препарати. Това стана ясно след среща на еврокомисаря по здравеопазване и здравния министър у нас. Предвижда се изготвяне на общ списък с дефицитни медикаменти. В условията на единен пазар няма да бъде забраняван износът на лекарства, коментира още еврокомисарят. And by the end of this year, I mean 2023. В края на тази година ще излезем със списък на критичните лекарства в Европейския съюз. Този списък се изготвя съвместно с Европейската агенция по лекарствата и държавите членки. Още следващата година ще изградим един механизъм на солидарност на доброволни начала. Благодарение на него държавите членки ще могат да си обменят и преразпределят препарати, когато възникне недостиг. И в същото време заедно с Агенцията по лекарствата работим с производителите, за да уточним къде се появява недостиг и какви са причините. В условията на единния пазар, какъвто има в Европейския съюз, ние не одобряваме забраната за износ на лекарства, тъй като това затруднява достъпа на други държави членки. Към новините от света. 31 дни след началото на войната между Хамас и Израел, краят на кризата продължава да изглежда далеч. Двете страни разчитат на подкрепа от различни трети страни, а огънят не спира в ивицата Газа. Точно преди един месец, на 7 октомври, изненадващо групировката Хамас нападна израелската държава, с което даде старта на нова война в Близкия изток. Мнозина я описват като най-кървавата от десетилетия. Повече от 240 израелци все още се държат като заложници от Хамас. Света към момента изглежда разделен на две. Една част се обяви против антисемитизма и подкрепи борбата на Тел-Авив. Други осъдиха, може би, прекомерната употреба на сила от страна на Бенямин Натаняху, довела до смъртта на цивилни жени и деца. Експертите по международни отношения и политика обаче непрекъснато напомнят и предупреждават за едно – потенциала за разрастване на конфликта. И Хизбула, и Хамас са въоръжени групи за съпротива. И двете са подкрепени от Иран, разговарят помежду си и координират действията си до известна степен. През последните няколко седмици се проведоха срещи между Иран, Хизбула и Хамас и други официални лица. Но бих казал, че обикновено двете групи действат до някъде отделно. Хамас е базирана в палестинските територии, по-специално в Газа. Обикновено те съсредоточават операциите си върху самата израелско-палестинска територия. Лидера на Хизбула направи специално обращение, в което разграничи групировката от случващото се в Газа. Анализатори често правят паралел между Хизбула и Хамас. Мисля, че две неща, които той каза, се открояват. Едното е, че случилото се на 7 октомври е палестинска операция и е ръководена от Хамас. Така че мисля, че това беше много ясно послание от страна на Хизбула, както и от страна на Иран, да кажат, че това не е било пряко координирано от тях, което те твърдят от самото начало. И израелското, и американското разузнаване в голяма степен подкрепиха това. И второ, Насрала е казал, че това е преди всичко палестинска борба. И така отново мисля, че той държи всички възможности отворени. Сигнали, че конфликта може да достигне до по-широки параметри, се появяват периодично. Последната такава индикация дойде, когато Съединените щати бомбардираха подкрепяните от Иран милиции в Сирия. Вашингтон заяви, че отговаря на атаки срещу американските военни в Ирак и Сирия. Интересни са и настроенията в други големи сили, като Китай и Русия. Специалният пратеник на Китай за Близкия изток преди дни приключи обиколката си в региона. По време на срещи с лидерите на няколко държави във връзка с кризата, дипломата изтъкна като причина за кризата между Израел и Газа липсата на гаранции за правата на палестинците. Руският президент Владимир Путин, от друга страна, преди около две седмици прие в Кремъл представители на Хамас и иранския външен министър за разговори. Путин към момента не е обвинил официално Хамас, опитвайки се да удовлетвори регионалните суперсили и да възвърне позициите на Москва в Близкия изток. Основната цел на Израел – да унищожи Хамас – изглежда далеч от това да бъде реализирана. Затова и
остава въпроса близо ли е края на войната и кой би влязъл в ролята на главен медиатор между двете страни. Израелските въздушни удари в ивицата Газа продължават с нестихваща сила и интензивност, а цивилните жертви растат. На този фон генералният секретар на ООН отправи спешен призив за хуманитарна помощ за 1 200 000 000 долара за всички палестинци в Газа и на Западния бряг. Страданието на обикновените хора в Газа не може да се опише. Всекидневно те са подложени на удари и борба за оцеляване. Бягат от един квартал в друг, но никъде не е безопасно. Не са пощадени и най-невинните създания – децата. При пореден израелски удар няколко къщи в южната част на Газа са сринати. Линейки откараха пострадалите в болница в Рафа. Идваме от квартал Шеджая. Отидохме в Зайтун. Бълмардираха Зайтун, преместихме се в Тал Ал-Хуа. Унищожиха и него. Дойдохме тук с мисълта, че ще бъде безопасно. Лъжем само себе си. В цяла Газа няма безопасно място. Няма безопасно разстояние, няма сигурни уреди за измерване. Какво лошо направиха тези деца? Какво направиха жените? Огромни щети са нанесени в беженския лагер Нусейрат в централната част на ивицата Газа. Хора се събираха около разрушените къщи и останките. Броят на смъртните случаи ще продължи да нараства, тъй като войната навлиза в фазата на открит бой в градски условия. Израелските войски ще влязат скоро в град Газа, а бойците от Хамас вероятно ще ги посрещнат на всяка улица, устройвайки засади от огромната си мрежа от тунели. Около 70% от 2 милиона и 300 хиляди жители на Газа са напуснали домовете си от началото на войната. Храната, лекарствата, горивото и водата са на превършване, а управляваните от ООН училища, превърнати в приюти, са надхвърлили капацитета си. Генералният секретар на ООН отправи спешен апел за хуманитарна помощ. Разгръщащата се катастрофа прави нуждите от хуманитарно прекратяване на огъня още по-належащи със всеки изминал час. Страните в конфликта и международната общност са изправени пред непосредствена и базова отговорност да спрат нечовешкото колективно страдание и драматично да разширят хуманитарната помощ към Газа. Организацията на Обединените нации и нашите партньори отправят призив за 1 200 000 000 долара за подпомагане на 2 700 000 души. Това е населението на ивицата Газа плюс 500 000 палестинци на Западния бряг, включително в източен Йерусалим. Съединените щати се опитват да убедят Израел да направи хуманитарна пауза във въздушните удари срещу Газа, за да бъдат направени спешни доставки на храна, вода и лекарства. За сега без резултат. Израел ще се съгласи на временно прекратяване на огъня, когато Хамас освободи заложниците, обяви премиерът Нетаняху. Граничният пункт Рафа на границата между ивицата Газа и Египет отново беше отворен. През него са успели да преминат около 80 души с двойно гражданство и 17 медицински служители. Десетки притежатели на чужди паспорти и някои медицински лица са преминали от Газа в Египет. Евакуацията беше възобновена късно в понеделник след двудневно прекъсване, когато на 3 ноември израелски удар в Газа порази линейка. Палестинското дружество на Червения полумесец съобщи тогава, че 15 души са загинали, а 60 други са били ранени. Израелските военни заявиха, че автомобилът е превозвал бойци на Хамас. Граничните власти на Газа казаха по-рано, че през пропускателния пункт ще бъдат допускани само египтяни и чуждестранни граждани, които вече са включени в предварително одобрени списъци. И поглед към другата война. В последните седмици Украйна увеличи ударите по руската военна инфраструктура на анексирания полуостров Крим. Тези успехи са довели до отпушване на корабоплаването в западната част на Черно море, каза украински представител. Съответно, това се отразява благоприятно и върху обемите земеделска продукция за износ. Висш украински представител заяви, че военните успехи в изтласкването на Русия от Черно море са съживили износа на стоки от украинските пристанища. Скорошните украински атаки лишиха руския флот от безопасни бази и сигурни морски коридори в западната част на Черно море, докато войските на Киев се стремят да изтласкат окупационните сили от Кримския полуостров. Завдяки успехам на... Благодарение на нашите военни успехи, особено тези в Черно море, изтласкването на Черноморския флот на Руската федерация и други мерки относно сигурността, успяхме да възстановим навигацията до украинските пристанища от самите пристанища. Тази навигация все още се разработва, но вече имаме някои числа.
Изнесли сме над 1,5 милиона тона през този коридор, като 700 хиляди от тях са зърнени култури. Качка допълни, че навигацията в Черноморския басейн се осъществява по най-безопасните маршрути. Украина обаче не предоставя подробности за тях и изнасените товари, тъй като се опасява, че това ще доведе до пробив в сигурността. Миналия август Русия се оттегли от сделката, която осигуряваше защита на корабите, превозващи украинско зърно през Черно море. Междувременно руската армия съобщи, че украински ракетен удар по корабостроителница в Крим е повредил руски кораб. Клипове в социалните медии показват експлозии и дим, издигащ се от завода Залив в град Керч, в източната част на Кримския полуостров. Ударен е един от най-модерните кораби на Черноморския флот на Русия, на борда на който има разположени крилати ракети «Калибър», се казва в изявление на командващият украинските военновъздушни сили Николай Олещук. Блокади на полско-украинската граница. Полски шофьори, недоволни от евтината конкуренция на украинските им колеги, затвориха с камионите си гранични пунктове със съседната страна. Исканията им са правилата на единния пазар да важат и за украинците. Полски шофьори блокираха с камионите си пътищата към три гранични пункта с Украина. Протестиращите твърдят, че понасят загуби в резултат на войната и обвиняват правителството в бездействие. Не се допускат камиони от Украина, но има и изключения. Протестът ще бъде непрекъснат, ще бъдем тук денонощно. Ще блокираме движението с изключение на хуманитарната помощ и помощта за украинската армия. Шофьорите са недоволни, че украинските превозвачи, за които не важат европейските стандарти, предлагат много по-евтина услуга. Моята компания е потерпевша. Около 30-40% от автопарка стоят паркирани. Посланикът на Украина определи акцията като болезнен удар в гърба, но протестиращите настояват, че няма да напуснат граничните пунктове, докато не получат конкретни предложения. Всичко е спокойно. За леките автомобили няма затруднения. За камиони е затворен републикански път номер 94 в участъка преди граничния пункт. По него може да минава само един камион на час. Преди войната пазарът бе регулиран, но през 2022 година Европейския съюз премахна разрешенията за украинските превозвачи, за да помогне на страната. Всички са заинтересовани от подобряването на трансграничния транспорт. Друга тема е необходимостта от лоялна конкуренция. Сегашното полско правителство не успя да предвиди тези заплахи. Изключително важно е да седнем на масата за преговори с украинците и да постигнем взаимно изгоден компромис. За новото правителство ще бъде по-лесно, тъй като отношенията му и с Киев и с Брюксел ще започнат на чисто. Граничният пункт Медика за сега остава отворен. Протестиращите обаче не изключват, че ако исканията им не бъдат изпълнени, може да блокират и други пунктове. Това бяха водещите новини от днешния ден. За още посетете сайта ни euronews.bg. Приятна вечер!